защо си купих твой курс? Средно на месец си успял да спечелиш едни 5000 долара. Не научиш ли нещо, ти загиваш, не можеш да бъдеш конкурентен. Трябва ти ресурс, трябва ти знание. И да ти кажа честно, ми беше много полезно. Средно на месец си успял да спечелиш едни 5000 долара, което е много добре. Така, какви са ти въпросите? Аз видях, че имаш много дълъг списък с въпроси и затова реших да ти звънна докато пътувам, за да можем да ги обсъдим. Сега, ние за тебе сме говорили, като си закупих курса, че аз имам не малко опит вече в електронната търговия, но нямам опит с eBay. Да, въпреки всичко, сега си гледах, днес ми го отделих малко време да видя, бях направил един стелт eBay акаунт на съпругата на майка и на името. И там загледах, че съм направил не лош оборот на кратко време, но нали все пак са ми дълбоки води, още не съм много наясна с eBay. Първият ми въпрос беше свързан с американската фирма. Така. И да, за колко време според теб мога да си изкарам карта, която, нали, с която да мога да ми върват разплащанията по американската фирма? Нали? Карта, която да мога да ми плащат през новата система на eBay. Разплащателна система. Нали? Искаш по-моя. Да ползваш Managed Payment? Да, Managed Payment е точно така. Ами, много бавно ще стане в момента, защото самите EIN номера при регистрация на фирма се бавят изключително много. Добре, аз този отговор така не че го предполагах, но нали, беше хубаво да го задам, за да го чуя от тебе, тъй като имаш повече опит. Другият въпрос е с PayPal. Нали, ясно е, че направя американска фирма, това не е кой знае какъв проблем. И PayPal, който добавиш, имаш, да речем, 10 000 долара оборот. Например, с моят опит, който имам, предполагам, че 10 000 долара ще ги завърта в рамките на 3 до 4 месеца. Нали? Като започнем плавно, плахо, бавничко, без да провокираме някакви съмнения в, нали, в eBay, нали, в метриките на eBay. Доколкото аз съм запознат с твоите умения, 10 000 долара може би ще ги направиш за 2 месеца. Въпросът е, че PayPal, когато е американски, ако говориш за американски, нали, на фирмата, да, за американския PayPal. Те ще ти искат EIN и ETIN номер веднага. Т.е. ще ти искат документи за всичко веднага. Вече искат и за ETIN номера, и за EIN номера веднага след регистрация. Това го научих преди около седмица. Преди няколко месеца започнаха да искат директно при регистрацията ETIN номера на фирмата. А да, сега искат и двете. Ясно, разбирам, което значи, че случая, докато не взема всички документи, които са необходими, много трудно мога да рефицирам PayPal акаунта. Много затигнаха нещата, да, точно така. Да, разбира се, разбирам. Ясно, не, виж, аз имам българска фирма, аз ти написах, нямам проблеми, нали, с това нещо, винаги мога да направя, да започна с стелт акаунт на жена ми на името и, нали, да си го работя с българската фирма. Но аз съм малко по, как ти кажа, амбициозен, мисля, че е точната дума. И ми се иска да направя нещата правилно, първо и второ конкурентно. Наясно съм, че с българската фирма мога да бъда конкуренция единствено на себе си. Нали, да се опитвам да измамя системата, за да мога да оцеля по-бързо на пазара. Но това ще бъде до кога, е въпрос, така една въпросителна има. Според тебе до края на годината дали eBay няма да прецака всички потребители, бизнес потребители няма предвид, които се опитват да оцелят на пазара без, нали, без кредитна карта, т.е. както на американския пазар, нали, се случва? Не мога да ти кажа със сигурност. Опитват се, но според мен няма да го направят, защото има твърде много third party страни, които използват eBay и това означава да се спрат един вид продавачите. Оборота, печалбата, да. Наясно, да. Опитват се, навсякъде се опитват да ги затягат мерките, да бъда честен, но не навсякъде им се получава. Аз съм наясно с това нещо, но... И връщат, нали виждаш, че правят една крачка в страни, ако нещо не се случи, връщат предното положение. Това го правят изключително често напоследък. Виж, аз съм наясно с това нещо, защото виждам сега най-малкото какво става в момента, нали, работя. И от нова година ме ограничих, в смисъл
за малко поуспрях продажбите в UK, т.е. за UK продажбите, как да кажа, за да мога, нали, да плащам вата аз, нали, в смисъл вата, говоря глупски, да мога да не се налагат те да плащат нито, го плащам аз предварително, да. И направих шипинга да не е фри, дигнах малко и насложих някакъв шипинг, колкото да ми покрива митото, и видях, че продажите паднаха много рязко от UK. Говоря ти за, ако преди съм правил 5 продажби на ден, нали, говоря хипотетично, сега не правя нито една, което значи, че, нали, ако така ударят собствения си пазар, те ще имат огромни загуби. И предполагам, че ще измислят нещо, което, нали, да задържи пазара, докато намерят някакво решение. Да. Но, да, тъй като аз съм с българска фирма от доста време, до доста години имам, опитвам се да бъда легален. Нали? Да. Аз винаги всяка година си пожелавам да плащам много данъци, защото многото данъци са много печалби, нали, съответно. Точно така. Хората не трябва да ги е страх от данъци, според мен. Идеята ми е такава, че ми се иска да съм конкурентен на американския пазар. И оттам, нали, изхождам с този въпрос, дали е по-добре да запазя малко е така в рамките на половина, една година, нали, да забавя темпото, да се направя на американска фирма и да тръгна с нея, за да мога да имам така едно по-добро име пред eBay, пред клиентите и така нататък. Да. Ами виж сега, ще кажа нещо за американските фирми, защото много хора се направиха фирми и сега започнах да получавам изключително често имейли за тях. Няма в този курс, който си закупил за начинаещи, няма никаква консултация, освен в менторската програма за американски фирми. И също така консултацията не означава, че аз ще подавам данъчни декларации. Защото тук говорим за една камара документи. И аз ще кажа, ето сега, вчера тръгнахме да попълваме документите с Гиомил. Именно затова в момента отивам в Силистра, за да попълваме документи. Защото има няколко документа. Има една декларация NR, една Shareo C. Отделно ти трябва декларация W7. Тези декларации се променят всяка година. Изискванията по тях се променят всяка година. И към тях сега има едни нови декларации, които се подават, които са от тази година. И ние, за да ги подадем правилно, ние трябва да вземем консултации как да си подам декларацията. Отделно, когато те ми вземат за консултация, те не ми носят отговорност за лящия объркал. И няма как, когато някой си направи американска фирма, и после му възникнат 45 въпроса, аз да съм му личен асистент и адвокат и счетоводител и да мога да му кажа, нали, това е така, това е така, това е така. Аз не ги знам нещата толкова добре, колкото ми се иска, и за разлика от много хора, които просто се приказват и е така, нали, аз не ги знам колкото ми се иска добре, уча се в момента и не искам да подвеждам никого за това. И другото е, че все пак съгласи се, че ако ние плащаме всичките за консултации и някакви хора, счетоводители се подписват на документите ни и така нататък, няма как да поемем отговорност върху чуждите документи. Тоест аз самия не поемам отговорност за себе си, а ми е много неприятно да кажа на някоя ми напред така. Сега, има вариант да изкараш един номер тази година. Има вариант да изкараш още тази година един номер. И той не е малък, но за да го направиш това нещо, нали, трябва да минеш през някой работодател или пък през Amazon Booking Store, да им кажеш, че имаш един номер и че искаш да продаваш там, един вид малко да ги метнеш, и тия ти пратят един летър. И тогава да си попълниш декларацията, създавало седмицата, както трябва да бъде. Ясно. Но там се попълват едни неща, които неща аз, примерно, с моята първа декларация, когато изпращахме, ги обърках и след 3 месеца, сега ще стане след 6, защото IRS-а заради короната работи още по-бавно. След 3 месеца ми се върна едно писмо, което казва ми, ти си объркал декларацията. След което аз я поправих, обаче долу в писмото пише изрично, че червения паспорт, който съм изпратил с декларацията, трябва да бъде вътре при документите. Обаче хората, които са от форвардинг адреса ми, американците, казаха, че това нещо не са го знаели и реално те са пуснали оправения документ, обаче не са ми сложили паспорта, нали? Е, за такива неща ти говоря. Тоест, ти имаш много закони, много неща, които се спазват. И не можеш просто е така с магическа пръчка да отидеш в една друга страна, особено дистанционно, от другия край на света, и да направиш всички неща, да си ги подариш правилно. Просто не можеш. Аз съм,
това са напълно, напълно лясно с това нещо. Да, казвам го и за другите. Да, за това. Доста съм, наясно съм, че трябва да, да имаш да платиш на адвоката, че това мен не ме е страх от такива разходи. Нали, разбираш, че аз не се опитвам да реши да, да, просто ти казвам, че аз не мога 5, да те насоча да, сигурно, защото... 5 или 10 лева днес. Защото, нали, извиняйте прекъсно, защото аз така не, че в момента плащам на счетоводител, нали, то счетоводител си взима немалко норар, да ти обърне внимание, стея на Red Bull 18, това са едни лутаници, едно звънение от НАП, ама подай еди какви си документи, инспектор еди кой си. Е, тя 18, нали, отпадна? Да, да, искам да ти кажа, че пак имаш едни такива, един хаос, разбираш ли? Въпреки, че администрация, в тази администрация е пълен хаос. И си решавам проблема, като плащам на някой. Както си решавам проблема, поръчвам някакъв продукт, плащам на професионален фотограф, заснемам си снимки, видеоклип, нали всичко гледам, плащам на копирайтери да ми пишат оригинално, оригинален дескрипшн, който да бъде, по, в смисъл, да може да е по селото да ми да ми засили и така нататък. Наясно съм, че в този бизнес, нали, за тези мълчугани, че го гледат клипа да разберат, няма да стане с 500 долара или с едно купуване на един кирлив курс за 200 долара, разбираш ли? Да, между това, другото аз тук ще вметна нещо, след като ти така много сериозно оплю няколко други курса, като говорихме, аз очаквах, нали, да има един сериозен хейт под моите неща. Благодаря ти, нямах време да ти отговоря на съобщението, където го похваля, че се научил нови неща. За мен е важно и релевантно ти да научиш нови неща, защото един супер начинаеш, той каквото и да му кажеш го приема за вярно и каквото и да му кажеш, той е доволен. Но когато влезе в курса ти някой, който вече продава, и когато той ти напише нещо хубаво след това, вече по друг начин се чувстват нещата. Тоест, разбира се, аз чувстваш се оценен, нали, малко или много. Да. Аз съм го написал, нали, аз не печели нищо от теб, ти не си ми дал един лев, дори по-скоро аз съм ти дал на теб, за да ти купя курс и да го изгледам, нали, на практика е така. Но е много важно, аз ти обясних преди като говорим по телефона, за мен е много важно да изляза от тази цялата работа с да знам пет неща. И ти казах, че дори след една година да ги използвам тези пет неща, тези пет знания, които съм придобил, за мен те са голям плюс. Да. И ти написах, че, нали, не случайно написах, че за един начинаещ, неук, не знаеш английски, не можеш, нали, човек, който се лута, но иска да изкара някакви пари, eBay е много по-добра алтернатива, отколкото Shopify и така нататък. Shopify иска много пари за реклама, нали, трябва да имаш много сериозен бюджет, докато оцелиш на Facebook метото, за да може да ти докара клиенти, които да пазаруват. Наясно си, че там е инвестиция, а пък без да си изкарал пари, няма как да стане инвестицията. И това беше моята идея. Аз имам бизнес, който е направил франк на 6 месеца, вече, нали, малко под 100 000 долара оборот, между 20 и 30% печалба, което не е малко за България. Но за тази година, която мина, нали, говоря, за тези последните 6 месеца. Тоест ти печелиш средно на месец, средно на месец си успял да спечелиш едни 5 000 долара, което е много добре. Което е, да, много добре, но аз имам немалък опит в това, да речем, в рамките на 6 години, поне ги имам. Преди това съм занимавал с графичен веб дизайн, с годините съм се учил как да работя с клиенти, защото това е най-трудното нещо. Дали? И сега, като ти гледах клиповете, като говорят, особено там семинари и така нататък, много често засягаш, нали, темата customer satisfaction, satisfied, нали, да са доволни клиентите. Въпросът е такъв, че това нещо се учи постоянно и много, нали, сега аз ви гледах малко по-ударно курсите, въпреки че съм женен с две деца и работя на работа 8 часа, нали, всеки ден и имам фирма и си работвърта бизнеса и отделям много време да общувам с клиентите, тъй като се опитвам всичко да си го свърша аз, за да може да бъде възможно най-високо качество, тъй като се старая в момента да направя бранд. Нали, пък там, когато вече съм целиш към бранд, нали, малко или много трябва да се носи пал над останалите. И ти обясних, че идеята на, нали, купуването на този курс е, за да мога да не си отчупвам моето парче баница да харча за реклама. Искам eBay да ми изкарва пари, да ми плаща рекламата. А ти в момента къде продаваш? В момента продавам на два пазара, нали, личен уебсайт, който е на платформата на Shopify, който аз не харесвам, защото той е скъп. Има една така приказка на Уорен Бъфет, нали, едни правила на Уорен Бъфет, които ги спазвам много така активно, нали, знаеш, правило първо е да не губиш пари, а правило второ е да не забравяш правило първо и се старая, нали, да, как ти кажа, да намаля тези разходи за Shopify. И сега ще мина на платформата на WordPress. Дори ще изчакам да видя този курс, който го направиш, ще си го плата на драго сърце, да видя дали ще науча нещо, тъй като имам опити в... Моля? За WooCommerce курса, който правя. Да, WooCommerce, да. За WordPress, WooCommerce. Ами аз да малко се забавих с него, защото наистина записах голяма част от него, след което ми попадна едно обучение на един американец, който е страшно добър. На времето се учих от него да
да снимам. Казва се full time movie maker, нали, за снимането, а сега той има такъв за курсове. И забелязах, че не съм разбил правилно, тъй като не съм педагог информацията. И познай какво направих. Купих нова камера, защото през това време реших, че и камерата ми не е добра. Тъй като е важно да имаш итерация с хората. Затова и купих осмица, видях, че осмицата не става. Купих девятка, постоянно апдейтвам. Вчера разопаковах, нали, новата камера от Canon на Sony, минавам просто, защото Sony-то е 4K и реално ще ми даде качество на канала и на видеята. А времето, което губя за записване, е същото реално. Защото камерата е един инструмент, който ползваш. Като му гледах курса, ми дойдоха много идеи и започнах да го презаписвам. И затова, нали, се забавих с цялото обучение. Тъй като от една страна се появиха нови неща в Elementor Pro-то, които искам да обясня. От друга страна, технологично не бях направил нещата правилно, но сега смятам, че ще се получи един доста по-подробен курс. Идеята ми е наистина някой да го вземе, да се върне след 5 месеца и да каже: човек, направих си сайта само благодарение на курса. Виж сега, аз също съм на мнение, аз ти казах, че съм преподавател в ВУЗ и в смисъл съм на мнение, че, нали, един курс понякога не е достатъчен. Със сигурност не е достатъчен, аз затова ползвам програмисти и то е много трагично, когато хората си мислят, че поддържам и софтуера, и сайта сам, и се снимам, и се едитвам видеята, и отговарям на клиентите, и, нали, няма как да стане физически. Няма как да стане, разбира се, това е толкова много време, въпросът е да инвестираш в себе си, нали, да инвестираш в ходно, да се развиваш. Постоянно, нали, каквото и си говорим, дори те големите клечки като Джеф Безос, Илон Мъск, да речем на Microsoft, Бил Гейтс и така нататък, тези хора пак инвестират в някакви знания. Те не тъчат на едно място, нали, с днеска съм научил съм това и достатъчно ми е. Не, също трябва да се случи и с нас. Въпросът е такъв, какво ти е желанието? Значи аз ти изгледах курса, написах ти видеята с много ниско качество, безспорно. Да, пък, още не знаем как да снимаме, защото сега, да, това няма никакво значение. Сега анализирах и забелязах, че сме ползвали ефтини камери. Въпреки че семинара от тази година, не мога да кажа, че е чак с ниско качество. Не, вижте, семинара от тази година е добре. Нали, смисъл, там ми хареса. Нали, там имаше неща, които така ми отвориха очите, нали, изясниха ми се и така нататък. Тъй като, пак казвам, аз съм нуб в eBay, но не съм искал да се науча на този етап. Просто реших, че човек трябва да знае. Нали, говоря за откъм качество, може да видиш градацията. Ние първите два семинара, които са всъщност безплатни, аз не съм ги правил с идеята да ги продавам, ние ги правихме за себе си, за да видим какво сме пропуснали, как сме говорили, как сме стояли пред публика. Изобщо идеята на тия видеа ни беше да влизат в курс и в един момент хората почнаха да викат: ами едно време семинарите мога ли да ги гледам, и аз ги включих, и понеже ми е неудобно да взимам пари, ги направих безплатно. Абсолютно полезни са. В интерес на истината, даже първото нещо, което гледах един семинар, не мога да кажа, мисля, че беше от 2018 Варна, като Геомил говореше за Дези и банката, нали, малко реклама да направим, че нямаш ограничения в плащането, нали, на седмица, защото по принцип са седмични на останалите банки. Това нещо не го знаех и да ти кажа честно, ми беше много полезно. И сега в момента, примерно, ще прехвърля фирмената сметка на Дези, тъй като и на мен някой път, нали, аз работя с, вече съм се свързал с warehouse, нали, не плащам по едно артикулче, както, нали, ще правят начинаещите, и примерно плащам веднъж седмицата, веднъж месеца, нали, когато ми поискат пари, на практика правя преводите и с 5 превода на месеца се спасявам, нали, нямам тези проблеми. Но тъй като, нали, искам да започна и с eBay, ни е наясно, че ако, нали, нещата се получат, а те ще се получат, нали, при мен няма място, нали, за грешка, те ще получат, си ми трябва, нали, да, възможно, ще ми трябва възможността да правя повече преводи ежедневно, ежеседмично и ежемесечно. Дори тези курсове, този семинар е полезен, колкото и да е стар, колкото и да не се вижда хубаво презентацията, колкото и да, нали, има безброй въпроси, които се случват там, като някаква комуникация между обучаемите, които са записани на семинара, даже доста често чува и това клас, но е полезен, безспорно е полезен. Той маркетинга реално и много от нещата, които сега работим, те не са променили през времето. Много от нещата са константни, нещата са апдейтват, разбира се, една реклама 2020 година няма нищо общо с една от 2005, но повечето неща са идентични, особено когато говорим за правилата, за психологията на хората, за тези работи. А това е много важно. Значи, ако има пак, ти ще заключиш, каза курса в YouTube, за към момченцата, които сега ще започнат. Не бъдете слепи и да си купувате измислици, лъжи и мечти.
купете нещо, което ще ви даде знания. Казвам ви, преподавател съм във ВУЗ, постоянно работя с млади хора и не научиш ли нещо, ти загиваш, не можеш да бъдеш конкурентен. Аз купих курса на въпросния господин, тъй като съм изключително любопитен да видя в нашата държава какво е нивото, за да мога да намеря моето място. Да разбираш, да си знам местенцата. Първо купуваш, не един купуваш, това нали не са грешни инвестиции. Винаги ще научиш нещо. Така съм си мислил, като съм купувал този курс, то е тотална загуба на време. Има много сайтове, които сега няма да ги казвам, които първо мога да продаваш курсове и така нататък, но на всяка едно от правилата е да не продаваш нищо, което го има безплатно в YouTube, да речем. Разбираш ли? Да. А това, което се продава в случая, което аз съм купил, е било абсолютно безплатно в YouTube. И това, което първо мен ме озадачи при един подобен курс, който е закупен, ти нямаш никакви доказателства, че в момента правиш това и изкарваш някакви пари. Не разбираш, че сега да ти преподавам, да ти продавам на половинката ти силикон. Няма го, няма го social proof. Тук е и тая част, която нито ти как се придобива social proof за хората, които ще го гледат, или ти, самия ти, или поне някой от хората, които ти си учил, излиза и казва, аз имам резултати и те са такива. Това е липсва. И второто, което ти го каза по-рано, няма никакъв customer support. Тоест, когато аз скоро гледах едно видео на въпросния господин, после видях твой коментар и още 10-15 други негативни коментара, и след половин час бяха изтрити всичките. И ти си блокиран от канала вече, аз съм сигурен. Аз съм решил да го трогя, като го пиша там много стоп коментари, тъй като за мен той не е коректен към аудиторията си. Той изгони ли от групата в крайна сметка? Да, изгоним. Тя е абсолютно безполезна група, нали, не заспах една секунда след като разбрах, че ме е изтрил. Въпросът е чисто принципен. Значи аз съм ти дал едни 400 лева, да речем, за някаква услуга. Как ти кажа, не е много правилно, това е кражба в един момент. Значи преподавам търговско право и така имам самочувствието, че познавам българското законодателство, поне в търговското право, да речем добре. Ако нещо не знам, знам къде да го намеря. Нали? Това е също много важен момент в знанията на един човек. Това не е правилно. Това според закон е в ти заблуждаваш хората и продаваш нещо, което не е такова. А ти си адвокат по професия, така ли? Не съм адвокат по професия, преподавател съм във висше учебно заведение. Като преподавам маркетинг, търговско право, стопанска логистика и други неща. Идеята ми е, че нали, тези неща не бива да се случват. Нали, на първо място ние сме хора и някакви хора, малко деца. Какво правят? Той е Кевин Девид, примерно, дето продаде на целия свят курса си за Амазон. Ти виждал ли си му вътре там курсовите за какво става дума? Да, гледал съм го. Значи гледам немалко ютубъри, които се занимават с топ. В смисъл гледам да се да се рефрешвам, нали, нещо се случва. Вероятността, и да мога да съм. Според мен конкретно Кевин да продава адекватно в Амазон, спрямо последните видеа, които гледах, е нулева. Казвам го просто от към гледна точка на човек, който също е продавал в Амазон. В момента точно нямам листинги там. Не искам да заблуждавам никого. Направо вероятността ми се струва нулева. То идеята ми е да не се заблуждават хората. Разбираш, че ти идва някакъв човек с някакви средства, които са ограничени, оскъдни. Първо събрал там някакви 500-700 лева и ти казвам, дай си 300 лева да ми купиш курса или 400, 200 лева, да речем, айде 200 долара, нали, не е толкова малка сумата, ще ти стигнат, за да почнеш да изкарваш. Този бизнес пари не ти трябва, ти пазаруваш с парите на клиента и така нататък. Ела да ми видиш R-класта, G-класта или ML-а. И виж как живея, аз ти ще живееш. Това е пълна заблуда. Нали? На тези деца или на тези хора по-скоро някой трябва да им обясни, че нещата не се случват по този начин. Нали? Трябва да имаш знания, трябва да си подготвен, трябва да имаш и някакъв финансов ресурс, който да ти позволи 1-2 месеца спокойствие, нали? Докато научиш нещо. Нали? Да почнеш да го развиваш и то даже 2 месеца ти направил си оптимист с тези 2 месеца. Да, друго, много е важно да почнеш да го разбираш. Нали? Нали разбираш, че ти ако не разбираш материята, да разбираш, казвам, нали, да знаеш кое
защо се случва и как се случва, ти си за никъде. Нали? Това е невъзможно да се случи. Нали? Ти ще се научиш, когато започнеш да го практикуваш. Но тази практика струва пари, изисква се средства. Нали? И тази реклама, която преди на времето вървеше на e-commerce преди 4-5 години, когато им бяха 5000 човек, се занимаваха целия свят, сега са 5 милиона, нали? Вече не върви. Трябва ти ресурс, трябва ти знания. Аз защо си купих твой курс? Примерно аз съм ти написал много коментари, че това не те харесва, ама еди какво. Да, си беше най-големия хейтър, между другото, аз не можах да повярвам, като каза, че това си... Че съм си купил курса. Ме викам, да, защото ти пишеш някакви коментари от рода на не те харесвам, ама тук си прав. Примерно, някакъв е такъв коментар, в който хем не ме харесваш. Много е важно човек да бъде обективен. Въпреки нали, всичко са на второ място. Най-големият им хейтър, знаеш ли кой е? Едно момче, което скоро написа, аз даже сега ще го кача във видео, ако вече не е излязло, не знам кой ден е. А, вчерашното видео за недвижимите имоти. Та, момчето написа следното. Няма никога да ти купя курса, защото вече говориш неща, които ги знам. От теб научих за eBay и започнах да продавам. Викам благодаря, това е, добре, това е за мен е супер, да, че съм го научил да нещо, но... Но общо взето човека е супер хейтър и каза такъв курс, аз няма да си купя, ти си ги пуснал нещата безплатно. И така, и тук ще отворя една голяма скоба, скобата за реципрочност, нали? Че когато хората получат от теб знанията, когато получат от теб информацията и после тази информация, която ти им даваш, ти я даваш безплатно, ти им помагаш безплатно, ти се чуваш с тях безплатно, те се връщат един ден и се чувстват добре, когато дойдат и ти върнат жеста. Дали ще ти пратят картичка за Коледа, както в случая получих картички, дали ще ти купят курса, дали ще дойдат на семинар, дали ще дойдат на барбекюто. Много се изкефих, дойдоха едни хора на барбекюто, това, което правих тази година. Те правихме двери на едно от барбекютата. Имаше над 10 души, които донесоха подаръци на първото барбекю. Тогава нямах рождения ден, защото на второто барбекюто беше близко до рождения ми ден. Да кажем, че тогава някой е решил, че ще купи подарък. Но на първото барбекю дойдоха над 10 души, които дойдоха с книги, с някоя друга бутилка, с нещо за пиене, което да го отворим заедно да го пием. Което ме навери на мисълта, че тия хора са доволни от мен, получили са нещо и въпреки, че са си купили билет за барбекюто, нали, тук отварям скобата, много хора ме обвиниха, че продавам кебапчета и кюфтета. Въпреки, че са си купили билет, донесаха и нещо, което никой не е очаквал, че ще донесат и те не са длъжни. Просто защото са искали да имам книга от тях, да кажа. Те затова, нали знаеш, че за това човекът си плати, гледа по-сериозно на нещата и в смисъл тогава, знаеш, като ти бръкнат в джоба е друго. Така и е, да. Доста често, да, доста често, когато е безплатно, не си сериозен към и към себе това, което си взел. Да, и към себе си. Затова нали, трябва да се плаща. Аз пак ти казвам, аз защо съм купил курса, за мен е било някаква причина. Преди да купя курса, разбира се, с един наш така общ познат, нали, за мен е познат, за теб може би е приятел, се свързах с него да го разпитам горе-долу, какво мисли за теб. Нали, той ти направи, имаше доста суперлативи. Аз съм вече на такава възраст, че не вярвам на суперлативите, нали, знам какво е да си в бизнеса, знам, че за всяко нещо има някакъв подводен камък и така нататък, но е много важно, че когато човек взима подобно решение, да гледа, да бъде научен, разбираш ли, а не да и да слуша между редовете, а не да види, сега ще му изкара една баба 10 хиляди лева, си направи един клип, ще сложи една пачка 10 хиляди лева на колата ми, да речем, карам Toyota Prius, нали, тя не е много привлекателна, но да речем, пачката ще бъде привлекателна, ще ти обясна как, да речем, за последното 3 месеца, 4-то 3 месеца направил 20 хиляди лева печалба, което е, нали, да речем, е вярно, но никой няма да пита, ама как, ама какво си правил, ама има какви са тънкостите, ама защо, ама разбираш ли, всеки иска и баскам тези. Продажбата на мечти, хапче за преса, да. Курс за милиони и за къща, нали, това искат хората и това много често се случва. Да, и това нещо не ги интересува, докато аз ти казах, пич, аз ти не си ентертеймент, нали, не си, няма колата, няма, да речеме, няма толкова, да речеме, нали, пачката с парите, няма го златния ланец, който е кило и половина до две и се изгърваш от теглото му. Въпросът е, нали, че това нещо е това, което в момента е много актуално, нали, фейк гурус, такива, които ти подават нищо, т.е. които ти взимат пари и там имат определени левели, купи си това, но после си купи онова и ще ти съдействам повече, но после едни кози и докато се осъзнае, че едни 4-5 хиляди, нали, вътре още не си изкарал 5 лева, не си избил нищо. Между другото, докато говориш, си показах скъпия часовник, шофирам си Е-класата и си показах сребърния ланец, който може би ако отида да го занеса поне 20 лева ще струва. Не знам колко пари е грама на среброто, но съм сигурен, че 20-30 лева ще изкарам отма.
Виж, аз носа Сейко, нали, носа Сейко просто, защото, не знам, авторитет е, нали, знаеш, за един мъж бижуто му е, нямам пръстени, нямам гердани, нямам обици, нали, за един мъж, сериозен мъж, хубаво бижуто е часовник, нали. Да, мисля, да, аз за това си купих, между другото, механични часовници, защото се сцепиха да ме базикат, че хора на бизнес среща и на ръката си имам, как казаха ти, губен часовник, нали, защото бях със един... Да, с един смарт-вотч, който много ми харесваше дори тая година, която мина. Си купих и новата версия на този смарт-вотч на Samsung. Обаче като ходих 2-3 пъти така по-сериозно с едни хора работим в София и ти казаха, Цецо, не се излагай, вземи си купи един часовник, дед да не е гумен. И ме ми става много обидно и викам. И понеже от едно време много обичам часовници и аз не е като да нямам. И някои от тях ги изварих да ги нося, а пък други си ги закупих отпосле. Има страшни часовници, тюрболони, които на времето бяха по 20-30 хиляди лева. В момента може да се купят, днеска се поръчах един сутринта немски за 350 евро, който е тюрболон с два баланса, страхотен е. 300 евро, нали, това не е много висока цена за часовник. Само отварям. Той е с 16 джевелс, що му разбираш от часовници, и е произведен в Германия. Матрица, всичко е в Германия произведено. Нали, това 300 евро за германски часовник, това е абсолютно без пари. Защото е, той е стърлинг, дето го нося в момента, струваше над 500 евро, пак е купуван от Амазон. И за тия 500 евро пише Made in China. И купих си два стърлинга, единия дойде, стрелката му беше паднала по пътя, смятай колко некачествена сглобка е. А пък на другия има едно място, където показва колко е на вид, му се беше отлепило там самото нещо. И двата ги носих на часовникар за ремонт. Да, добре, добре, че са готини Амазон и ми рефъндаха 50 евро за ремонта. Нека се върнем към въпроса. Искаш ли за ремонт сме полезни? Да, че много се забавихме. Да, ние отговорихме. Много се отбягаме. Знаете, пока съм пред НАПИ, трябва да отида да видя какво ще става с данъците, да ги плащам. За колко време ти изкарват кредитна карта? Значи кредитната карта в банката, в която аз ще ти препоръчам да се регистрираш, излиза за около 2 седмици след като те верифицират и после за около още 2 седмици пристига до България. Нали, докато ти го вземат от форвардинг адреса, ако ползваш инкплан, да ти го пратят, да дойде до тук. Нали, самото движение ще е 4-5 дни на пратката, но самото обработване може би една седмица, докато я пратят. 2 седмици ги служим. Така, дали ще ти съдействам? Да, ще съдействам, няма проблем, ще ти покажа как се отваря американска сметка, като не мога да дам гаранция, ако нещо решат, че не им харесва, нали, може и да ни ти дадат. Така, аз съм си отворил такава американска карта, даже за да има валидация сега, докато говорим, аз ще си изкарам картата, за да покажа как изглежда една такава карта на хората, защото те си мислят, че това е Pioneer карта, която е американска, фирмена, затова е бяла. И другата карта, която е на реална сметка, нали, Revoluta, бизнес Revoluta също е бял, значи това е Neteller, това е Neteller карта. Не е хубаво да ги показвам, може би всичките. Това е бизнес револют карта. Те са такива бели. Американска нямам още, тази е европейска бизнес револют карта. А тази карта реално ми е американската карта, която е на американската фирма. Вижте как изглежда. Ами то, знаеш колко нелепо е направено. Американската карта първо няма безконтактно плащане. И второ е пластмасова, тя е по-смотана от визитките, които ползвам. И трето, отзаря са написали всичко на едно място, т.е. ако случайно някой ти засними отпред картата, няма проблем, обаче ако я засними отзад, има цялата необходима информация да плаща. Което е доста... Не гърмиш. Ами гърмиш, доста е неприятно това нещо. Не знам защо така са го решили. Следващия въпрос, на който искам да отговоря, е къде в eBay мога да въведа данни за фирмата. Това е за къде, за кой пазар? За американския пазар. Какви данни искаш да видиш? Ами, на практика в платформа, в която аз продавам, да ни правя сега реклама, нали? Имам опция, въвеждам си имената и въвеждам си данните за фирмата. Има на фирма, да речем EODELIA, съответно, нали, КО или какво си. Регистрейшън адреса. Регистрейшън адреса трябва да промениш. Да. И се сложа VAT номера, нали, смисъл от регистрацията по DDC. VAT номера не можеш да го сложиш в американската фирма, в американска eBay. Не, знаеш как се слага? Влизаш в eBay.co.uk,
Да. Там отиваш на ВАТ, слагаш ВАТа с юзера и паролата от .com и те те верифицират. Ясно. Добре, освен ако не са го оправили, защото не съм апдейтвал ВАТ от една година, може да са го променили. Но в кой ОК се слага ВАТа? Няма в ком, просто не е предвидено. Те нали нямат DDS-та там. Да, ясно. Разбирам. Така, добре, ще попробвам така да видя какво ще се случи. Следващия ти въпрос е, имам акаунт на жена ми, на името, така, с американска или с българска фирма. Това го уточнихме, най-добре да започнеш с българската, защото американската няма да дойде бързо. Значи в интервюто Николай Елян, според мен момчето се казва Елян, му викате Николай, доколкото разбрах. Точно така. Значи, ти там говорихте за статичен компютър в щатите, който го ползваш, нали, да можеш да влизаш през него и да си работиш с eBay акаунта. Въпросът е такъв, че ако нарегистрираш, примерно регистрирам eBay акаунт, американски, но влизам с българско IP, постоянно да речем, в рамките на половина една година, докато не го затворят, какъв е шансът да го затворят, защото дълго време не е влизал човек с американско IP, т.е. ушки ми американски, пък влизат от Майнес и Райна. Нали? Няма проблем, то това нещо и Геомил го прави постоянно. Добре, оттам, защото така станах с едно впечатление, че ако се откъснеш от това американското за дълго време, може да имаш проблеми, нали, с самия профил. Така е, да. Добре, мерси, аз мисля, че горе това са въпросите, но въпреки всичко аз смятам, че човек трябва да плаща данъците в държавата, в която живее, и за това не е яд, че ние сме се доказали, нали, по света, като всички като мошенници и не можеш да направиш нищо, защото от всякъде те режат. И не ми се иска да си правя американска фирма, тъй като не познаваме тяхното законодателство и не се знае, ако изкараме 5000 лева, дали няма платим след време 25, нали, заради някаква грешка. И нали, малко това ме притеснява. Много е трудно, човек. Аз сега точно това се опитвам да обясня на всички, които се направиха фирми, че тия фирми да ги направиш е най-лесното. Даваш там едни пари на Енклан и те ти правят фирмата. После какво се случва? После ми пишат по една гора от въпроси, как да се подам декларацията. Ами ти ако не можеш да седнеш, да прочетеш там някакви си 80 страници на английски язик, как точно се попълва тая декларация. И в същото време, понеже аз съм доста неадекватен, когато става дума за счетоводство. Вчера съм се смятал 6 пъти таблицата за данъка, защото видиш ли съм объркал и съм копипейснал едни неща, които са с минус. А пък после съм казал на Excel да ги събира. И нали знаеш, като събереш плюс 1000 минус 500, че работата не е добре. Да. Аз не съм счетоводител, въпреки че съм софтуер инженер и съм учил 13 висши математики, пак твърдя, че това е досадна работа за мен, не е нещо, което върша с удоволствие, има хора, които им е много гочно. Сестра ми и мъжа на сестра ми са счетоводители, на тях да правят сметки им е в кръвта. Те цял ден смятат с голямо удоволствие. Аз не обичам. За това, сега навсякъде по света ти работиш това и се занимаваш с това, ти работиш това и някой ти плаща да му свалиш това. Само когато имаш бизнес, ако искаш да правиш бизнес, ето вчера дойде новата камера, 14 часа съм ресърчвал как се правят балансите на камерата, лайт балансите, как се правят настройките на камерата, как да се работя с блендата, как да се оправя менюто и така. Защото когато ти си предприемача и си основата на бизнеса, аз много често го давам за пример, да кажем, ти си собственика на ресторант. И ресторанта, като питаш сервитьорите и готвачите, много често тия, които не са много адекватни, когато ти кажат какво прави шефа, ще ти кажат върти синджера. И после като ги питаш, ами ако се щупи прозореца, да кажем, на ресторанта, кой го оправя? И шефа много ясно. Добре, машината? Шефа. Ама ако някой открадне нещо, е шефа. И в един момент се оказва, ако не дойде някой, шефа го замества, нали? Тоест се оказва, че организиращия бизнес винаги трябва да знае целия процес. И ние като хора, които се занимаваме с бизнес, аз не мога да не знам разликата между, да кажем, новата наредба, за която в момента приеха. Не мога да не знам промените, които са за входа, не мога да не знам, нали, нещата, наредба 18, как отпадна и защо отпадна и какво се случва с нея. Не мога да не знам какво е частична и пълна регистрация по ДДС, кога се подават тия декларации, че тая година пълно срок е удължен. Нали, тия неща трябва да ги знам, аз имам бизнес, не мога да не ги знам. Разбира се, пък и сега стана така, че с тези онлайн магазини вече частичната регистрация по ДДС не ти върши особено голяма работа. Вече трябва да си пълна регистрация, нали, което много хора не го знаят, сега ще пропишат. Ти даже сега си в НАП, нали? Колкото знам, пред НАП стоиш. Да, пред НАП съм, нали, имам оговорка да се чуем, за да мога после да се свърши аз моите задачи. Еми да, пред НАП съм, защото, пак казвам, човек трябва да плаща данъци.
Дали разбираш, че първо тази държава се върти, която и да е, било то Америка, Германия, няма никакво значение държавата. Всичко се върти благодарение на данъците на хората. И аз пак се повторям, аз пожелавам постоянно да плащам много данъци, тъй като те са, нали, те са... Това ти е показател, че си изкарал пари, да, ако платиш 50 000 данък, значи си много добре, правилно за година. Да, да, сега, че кажеш 50 000 са много пари, ама ти, нали, си, дори си изкарал 500 000 случая. И сега, че, че, нали, дали, че са малко си откъснал от твоята порция, не трябва да си ялчен. Пък те данъците в България са супер ниски, тия 10%, ако ги сравниш с някоя европейска държава, там където са възмите. Нищо. Там им взимат 40-40% в повечето държави. А виж, аз много обичам да давам пример с Германия, защото на моята жена, как е батко и работи в Германия, и нали си е казал, в Германия минималната работна заплата е 1500 евро. И си е казал, вау, нали, много пари са това. Да, обаче и двамата, айде, тя работи за минималната, той не е, нали, има там, да речем, специализира в някакви, в някакви така направления, които са високо платени, но да речем, тя като вземе 1500 евро, като плати данъци и всякакви други парапати, нали, като ти удържат, тя взима 900 евро. А в Германия 900 евро, извинявай, са по-малко, отколкото в България 600 и колко е сега минималното, май 650 направиха. И 50 може. И 50 май, да, май са качат. Май 50. Знам, че осигуровките са качват на всякъде минималните, да. Да, но въпросът е такъв, че разбираш ли, че, нали, че, нали, малко равносметката не е същата, тъй като там плащаш една един апартамент, къде ти е 300 лева, там ти е 600 евро. И нали, сметките като дари чертата не е по-ефтино, колкото живееш в България. Така е, да. Аз съм на мнение, че трябва да се плащат данъци и, нали, на мен е страх от българската ни фирма. Лошото е, че българска фирма не ти дава възможност, нали, на чуждестранния американския пазар да пробиеш добре. Нали? Ти си оговорил много пъти, доставчици не искат да работят с теб и така нататък и така нататък. Аз съм намерил едно решение за мен, работя с китайски доставчици, нали, шипинга ми е малко по-скъп, там в рамките на 5, 8 до 9, 12 дни най-много, нали, пратката стига, нали, което е допустимо в някакъв такъв момент, особено в момента използвам коронавирус ситуацията, нали, като причината за забавяне на пратките, което, нали, на този етап не ми е създавал проблеми. Имам някакви рефънди, спасявам се, китайца ме възстановява на 100%, защото работя от доста време с него. Нали, оправям се, но това е всичко, той е главоболие. Сега си е с американска фирма и работи на американския пазар, но нещата са много по-лесни. Нали, разбираш, първия warehouse, свързваш се с него, ако имаш малко по... Дори не е нужда да имаш добър английски диалог. Си платиш на човек, който да ти направи писмото да звучи, нали, добре, да звучи като един човек, който разбира от бизнес, ще му пратиш един имейл, си платиш на човек, който превежда в реално време, докато общуваш с доставчиците и пак ще въртиш бизнес. Но в американската фирма ти е нужна.